Подготовката за бъдни вечер е дълга. Често обаче се оказва, че нещо е било забравено. Лютите чушки бяхме забравили и моркови. Това е. Един ден поне предварително и днешния ден вече, например, аз имам кой вкъщи да готви в момента и аз затова се разхождам за допълнителни неща. И ако Малинка попълва липсващите продукти, то други като Митко са дошли, за да купят всичко за празника в последния момент. Нали знаете, в последния момент се усеща, ако сте забавили нещо, така че... Ще разбера в последния момент. Минах, видях каквото ми хареса и си взех. А ако в кухнята понякога има хаос, то поне в магазина е подредено, споделят клиентите. Как пазарувахте? Чудесно. Всичко беше много добре и добре организирано. Лесно, има хора, но е всичко подредено така, че да не се бавиме. Закъснелите с поръчките с усмивка казват, че на бъдни вечер не е важно как е сварен боба, а да си с любимите хора.